Здравейте хора! От доста време се каня да направя един клип, който да е на тема американските продукти имат ли почва в нас. Тоест, можем ли ние да гледаме американците с какво работят и най-вече да ползваме това, с което работят те. Има един брутално любопитен пример, който мога да ви дам от първа ръка, разбира се. Това е масло на Ехо, което е Red Armor. Той се прави само и единствено за американския пазар, защото те са някакъв вид лигливци, американците, и искат нещо допълнително. Тоест, това масло се произвежда от Ехо само за американския пазар. И какво се случва? Ако някой реши, че много иска и той да работи с такова масло, отваря някой сайт и вижда, че 500 мл разфасовка, която е достатъчна за много време, струва 21 лева. Ще говоря в левове все още, защото просто примера ми е когато е поръчвано и когато дойде това масло, все още бяхме в левчета. Така че, това масло, какво се случва? То струва 21 лева и си казваш, че най-хубавото масло тук на Ехо, което се продава в България, струва мисля, че 18-19 лева, нещо е такова. Където са 18, там са 21 лева. Колко доставка пък да платя? И какво се получава? Поръчваш си 2 тубички от това въпросното американско масло, стават 42 лева. След тези 42 лева слагаш доставката от Америка до Европа, след това слагаш доставка от Европа до България, след което слагаш нашето мито и двете шишенца, Red Armor маслото, рязко започват да струват 172 лева. Да, въпросът е, може да се сметнете сами, колко пари излиза това нещо, което държа в ръцете си, то е платено. Значи 2 такива шишенца дойдоха в България от... Не съм аз, не съм го плащал. Аз обяснявам, че не трябва да се прави така, защото много добре знам, съм реалист човек, съм, виждам какви са нещата, как стоят нещата, нали? Та голям мераклия, човека, почитател на Ехо, харесва си, много си харесва машините и казва, аз искам да се взема Red Armor. Поръчва си, дойдоха 2 шишенца, пак казвам, 172 лева. И сега въпросът е, американските продукти имат ли почва в нас? Ами не, нямат. Мисъл, не може да плащаме ние по 86 лева на тубичка, половин литър. Знаете за какво става въпрос? 86 лева струва тая туба, което е абсолютно ненормално нещо. Например, защо аз ползвам Зигзаг, Зилони, а не ползвам Акимбо, Rollpreneur и всякакви такива. Включително най-новата щуротия, която купих. Защо нямам GRCS, а имам европейски продукт, докато научих, че има такова нещо, че въпросната машина се произвежда в Европа, веднага кеших, дойде на много по-добра цена. Та отговорът е много простичък. Американските неща са за Америка. Така че, ако искате, правете си експерименти, ако не ми вярвате, поръчайте си. Едно обикновено масло си поръчайте. Не е нужно да се набълбуквате с някакви сериозни неща. Ще видите за какво става въпрос. Безумие, мита, таксички, доставки и всякакви такива глупости. И на финала се оказваме спонсори на всички се оказваме спонсори. И така, да не се повтарям, за мен покупките от Америка, включително гледането на американски клипове, защото тези клипове са правени от американци, за тяхната действителност, за техните дървета, ако щете, защото нашите дървета нямат абсолютно нищо общо с техните дървета. И така, това е което мога да кажа по въпроса. Много отдавна се каня да направя такова видео. Най-накрая малко слънче се пекна. И така, какво друго да кажа? Нищо друго няма да кажа, освен живи и здрави, бъдете умни, да са ви умни децата. И да живее България!